Здравейте, искам да си купя цемент. Имате ли? Добър ден! Радвам се да ви информирам за цимент древния клас 425А. Една торба от 25 кг е на промоционална цена от 9 лева 31 стотинки СНЦ. В момента продуктът е с приложена отстъпка от 5% от редовната цена на дребно, която е 9 лева и 80 стотинки СНЦ. Така вие спестявате 0,49 лева на торба, като ползвате тази специална цена. Имаме и специална оферта. При покупка на един палет, който съдържа 40 торби, получавате 10% отстъпка от общата цена, което е още по-изгодно. Тъй като циментът често се използва за носещи конструкции, бих искал да ви предложа и нашето арматурно желязо N12, което е клас B500B и е идеална комбинация с цимента. Разполагаме и с бетонни блокчета за зидария, ако имате нужда от тях за основи или стени. Ако имате други въпроси или желаете да поръчате, моля не се колебайте да попитате. Ще купя 125 торби цемент. За 125 торби цимент древния клас 425А, общата сума за вашата поръчка е 1102 лева и 50 стотинки СНЦ. Тази цена включва 10% отстъпка, която ви се прилага, тъй като поръчвате количество над един палет, 40 торби. По този начин спестявате 122 лева и 50 стотинки от стандартната цена. Не забравяйте, че разполагаме и с арматурно желязо N12, което е отличен избор за конструкции, изискващи цимент, както и бетонни блокчета за зидария, които са подходящи за основи и носещи стени. Ако имате нужда от допълнителни материали, моля, кажете. Кой е Тодор Живков? Тодор Живков е най-дълго управлявалият лидер на България в периода на комунистическото управление 1956-1989 година. По време на неговото управление се осъществява мащабна индустриализация и урбанизация. Колко години е властвал Тодор Живков? Тодор Живков е властвал 33 години, от 1956 до 1989 година. Какви продукти имаме? Разполагаме със следните технологични продукти. Смартфон Samsung Galaxy S25 Ultra. Лаптоп Apple MacBook OK Pro 14 M4. Смарт телевизор LG OLED EVO C555. Безжични слушалки Sony. Историята на България накратко. Историята на България включва няколко ключови периода. Първо българско царство, 681-1018 г. основано от хан Аспарух. По времето на хан Крум се въвежда строго законодателство и се вод. Колко струва смартфон Samsung Galaxy? Смартфон Samsung Galaxy S25 Ultra струва 2899 лева и 0 стотинки СНЦ.